Всеки ден се събират толкова много пластмасови бутилки. Ние ги събираме в специалните контейнери. И специалния камион ги извозва за рециклиране. Вижте нашия експеримент! Можем ли да съберем всички шишета в един кош? Шишетата са смачкани. Кошът е пълен с двойно повече шишета. Знаете ли защо е необходимо да събираме колкото се може повече отпадъци в контейнери? Ако се движат по-малко превозни средства, въздуха ще бъде много по-чист. Всеки ден хората замърсяват природата със своята дейност. Но ти можеш да помогнеш с нещо малко за нейното опазване. Ако всички работим за това, земята ще бъде едно по-хубаво място за нас. Макарони ще ги взем в тази пластмасова лъжица. Не, използвай металната. Пластмасовата ще замърсиш природата. Ако пък някога нямаш метална, можеш да използваш пластмасова лъжица за многократна употреба. Коя чаша да използвам за чая? Използвай порцелановата. Пластмасата се разгражда след много години и е вредна за човешкото здраве. Добре е всяко училище или обществена сграда да има място, където разделно да изхвърлиш своите отпадъци. Използвам рециклирана хартия, за да спасявам дърветата. Аз избирам текстилна торбичка пред Елнова. Ти можеш да бъдеш герой. Помагай за опазването на природата. Често ни се случва, когато вървиме из градинки, паркове или улици, да срещаме боклуци. Ами, нека вземем боклука и го изхвърлиме в коша. По този начин, ако всеки един от нас на Земята, а ние сме 8 милиарда, изхвърли по един отпадък на ден в контейнера, ще спестиме 8 милиарда отпадъка на Земята. А това все пак не е малко. Ами ако това се направи за 2 дена, 16 милиарда отпадъка. Ами ако това го прави всеки един в годината, поне 3 пъти на ден, какво ще направим? Ще имаме една много по-чиста и спокойна Земя. А аз сега учам да изхвърля този отпадък в контейнера. Каня ви и вие да го направите, защото по този начин ще имаме една по-чиста и по-приятна за обитаване Земя. Аз спестих един отпадък на природата. Направете го и вие.